Кажете, другари бригадири. Де е човек? Отлично отговаряте. Три души. За вдигане на знамето. Мощно бригадирско. Ура! Ура! Понеже се пилях на сауна там, все нещо като камък ми тежеше. Но най-накрая се упомних сам. Две брамкови посях и две череши. И този камък рухна отведнъж, като взривен, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. Две брамкови посях и две череши. Две брамкови посях и две череши. Някой от нас, и лично аз, до сега сме били при, както се казва, при мама и при татко, и някои от нас не са научени на голям труд, какъвто се изисква тук. Трудности има навсякъде, има на блока, има в консумолската работа, но ние чрез самите нас и чрез командирите се мъчим всячески да ги избегнем. Хората преодоляват трудностите, за да могат да продължат своя живот. Много съм доволен от заплащането. Смятам с тази бригада, след като получа парите, да си купа усилвател. Какво ще ми говорите за клен? Щом този свят от памти века грешен? Ще наследи от мене, повер мен, две праскови и две череши. Ти старпачико,